Звук! Работи! 37-1-1. Сет. Пазете се от огъня. И... начало. Носи се! Екстра въркинцето! Хайде, Величко! Я мръдни, бе. Мръдни малко, да върдърню, бе. Мръдни малко. Къде ще рибал с кучки? Сега ще ви покажа как палехме огнище в Камбоджа. Отръпни си! Че какво става нищо? Браво, Джамбас! Пазете веждите! Тя по-хубаво може да го запаля. Пазете веждите! Игор Стравински написа шах птицата повече от 100 години. Аз най-обичам птица на жара. Коричка така отгоре, това е да си облигнеш пръстите. Опа! Какво прави сега? Лютеничка. Ама малко. Много малко. Баба е пекла чушки тук. Преди обяд. Знаете ли наредбата за обществения ред? Не. Която забранява палене на огън. Варене, печене, пържене, на земена, между блока и сборта. Сега, наредби. От тук. Начало. Стоп. Има и усетенето. Знаете ли вие наредбата за обществения ред? Не. Която забранява палене на огън. Варене, печене, пържене, на земена, между блоковите пространства. Сега, наредби. Продължавайте. Хайде.